Чували ли сте за Stock Split? Защо всъщност компаниите го правят? Stock Split е когато една компания реши да раздели акцията си на две или повече. Например, една акция на Apple е струвала $300, но те я разделят на 3 към 1 и така получавате 3 акции по $100. Компаниите правят Stock Splits, когато цената на една акция стане твърде висока. Това е с цел цената на акциите да се намали, да стане по-достъпна за инвеститорите и да привлекат нови такива. Получавате повече акции на по-ниска цена, но стойността им остава същата. След време това често се отразява положително на цената на акциите. Друг плюс на сток сплитовете е, че се получава и по-голяма ликвидност. Представете си, че имате една пица и я режете на повече парчета, но тя не става по-голяма. Най-скорошният сток сплит беше на Nvidia 10 към 1 през 2024. Цената на една акция на Nvidia преди сплита и цена след сплита. Stock Split е съвсем различно нещо от Stock Crash.